И здравейте хора, аз съм Тодор. И днес, както виждате, е 21 часа и 8 минути. Ние сега гледаме ние след малко да легаме. Това ще бъде тъпо. И да. И така, ако искате да снимам, дайте, ако искате. Аз искам да снимам сериал, трябва да се вие да кажете. Както знаете, и да. Ето вижте сега, когато е така направя, после е така обръзвам топката и го удрям. И отжелвам го, само където е бялото. Където има бяло танче. Трябва да намеря бяло. Виктория, днес всички ще те гледат под лупа. Сигурна съм. Ами, да започваме. Племена, днес на арената ще подарите териториите в Игри на волята. Както боговете си подарили света, след като свалили титаните от Олимп. И да, хора. Така, за днес ви казвам лека нощ. И да. Айде, лека нощ и успех от мен. Не мога да речат назад за един. И се абонирайте за канала. Ако ще се абонирайте за другите ми. Абонирайте се за канала, натиснете един лайк. И натиснете камбаната. И от мен.